Ready? Давай! Добре, газ, газ, газ! Газ, газ! И ще 65 и толкова. До дупка. Да, до дупка. Ама се въртеше това. Да, то се чуваше. На 65, да. Еми до там е. Знаеш, той ми каза, че лъм. Отпускат се Вика, може... Не, всъщност... Да, може двете. Той има мегдан. Не се навият малко. А то било те вика нагласено на 70 кила, 65-70. Да. Ма то сега няма вятър, бе, човек. Преди с вятъра повече дигаше. Няма да стои там. И аз искам да увелича да тръгне. Той е малко кофта тръгна. Не гледам, че бая време докато. Ми пак кофта тръгна настрани крилото и... Даже аз му подавах малко на тях и гледам тъй крилото. И той го прави, нали, тогава му дадох. Като изправи срещу мене му дадох. Той даже се притесни, знаеш как се изстреля нагоре. И го видях само как. Да, в този момент не трябва му да 60 кг. Подаля му малко по-малко, за да може в първите метри да има време за реагиране. Защото ако го дръпнеш е така и представиш, че се скъса въжето в този